малко или много отстъпи. По-задни позиции предвид аванса, който има. Това е под въпрос, само че тук Дюкенс ще направи резултата 2-0. Непустима грешка на Пламен Андреев и в 61-та минута ЦСКА прави сериозна крачка към трите точки в днешния ден. Дюкенс на зона обратно сред попаденията, а ЦСКА е твърде вероятно да е обратно сред победите срещу вечния съперник. Секунди преди Дюкенс на зона да изпрати топката във вратата на Левски, Саша Илич беше заявил смяна, която трябваше да извади на зон от игра и вместо него да се появи Бисмарк Чарлз. Ето откъде тръгна всичко. Изчистена топка по-скоро на посоки от Амос Юга. И тук просто не трябваше да има проблеми за силите. Пламен Андреев, Сонко Сундберг и Келиан Вандеркап бяха близо до Дюкенс на зон. Само че за съжаление на сините, Пламен Андреев изпрати топката право в краката на Дюкенс на зон, който колкото и клиширано да звучи от тази позиция, не само че нямаше право, а и мисля си беше абсолютно невъзможно да сбърка. И така, Левски ЦСКА вече 0-2 и червените все по-смело, вероятно от тук насетне ще отправят поглед към това, което се случва във Варна. Първи гол за Дюкенс на зон в фазата на плейофите и той идва срещу вечния